Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа един фокус, казва се часовникът. Така, трябва ни обикновено тесте. Взимаме случайен брой карти от тестето. Така, сега нашата цел е да накараме зрителя да вземе от тая купчинка, да цепи от купчинката и да ги скри от мен, да не виждам какъв брой карти е взел. Сега разпръсквам карти да се изтегли една от тях. Тегли и показва на вас. Слагай най-отдолу, за да ни я видя. Взимам останалото тесте и ги слагам отгоре. Така. Тъй като се казва часовник, сега трябва да почнем да правим един часовник. Почваме от 12 часа на обратно 11, 10, 9 и нататък. Сега ще ви покажа. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, така, надявам се, че се виждат, 5, 4, 3, 2, 1. Така, сега даваме тези карти, които той е скрил и ги преброяваме. Колко са? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 карти. Значи на 7 часа трябва да е изтеглената карта, която от вашата изтеглена карта. Почваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да. Надявам се, че това е карта. Това беше фокуса и И така, здравейте хора, сега ще ви покажа как се прави фокуса часовник. Така, трябва да ви обикновено сте, не е наредено. Обаче това, че казвам неопределен брой карти, трябва да са точно 13. Така, ето как става на метода по 3, нали? Взимате 3 карти. 3, 3, 3 станаха 9, още 3, 12. И, например, се оглеждате и казвате, айде още една да сложим, 13. Трябва да са 13 точно. Така вече са 13 карти. Сега зрителя стегли една купчинка от тези 13 карти, няма значение каква. Така и ги скрива от мене, не трябва да ги виждам. Разпускам тези карти, той да си изтегли една. Тегли и я показвам на вас. Така. Слагаме най-отдолу на тая купчинка. Най-отдолу взимаме тестето и просто я слагаме отгоре. Така. И следващата част вече тя си върви, сам си върви трика. Почваме да нареждаме часовник от 12 часа на обратно, а после броим от тая страна. Почваме да броим 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 и 1. Нещо такова трябва да изглежда, може и по-хубаво да си го направите. Така, след това той дава карти, тези, които ги е скрил. Броим ги 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, за толкова са. И броим, значи тук е 12 часа, не забравяйте, оттам трябва да почнете да броите. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ето и 6-та карта е попа, която вие стеглихте. Това беше трика, много лесен и бърз. И това беше от